Здрасти, как се казваш? Виолина. Виолина, коя песен искаш да чуеш? На Смайлиновата песен. Си красива, имаш много хубава рок. Благодаря. Какъв повод си облякла? По принцип съм малка... Малко така си обличаш, да. Кога ти е кем. Добре, кога ще поздравиш? Искам да поздравя моята приятелка Виктория и Александър.